Добър ден първо на всички, честит празник. Наистина имаше голяма пауза. За мен даже се проточи. Всички знаете, че аз изкарах този вирус. И така, първоначално ми беше доста трудно да вляза в ритъм. Имах проблеми с въздуха. Имах проблеми с дробовете. Но лека по лека нещата се подобриха. Така, за отбора мога да кажа, че още сме в процес на сплотяване, на обиграване. Тези контроли, които направихме в чужбина, помогнаха ни доста. Няма какво да се залъгваме, не сме играли с отбори световна класа, но всеки един следващ матч ни помага на отбора да се обиграем и да търсим стила, който треньора иска. За тая годишния формат на Шампионска лига мога да кажа, че е доста благоприятен за нас, тъй като го направиха в формата на турнир. И един матч решава всичко, няма място за поправка. И мисля, че нашия отбор и това, че е домакин, играе ролята на, ще използвам американския термин, underdog. И като underdog ние ще търсим един вид изненадата, тъй като няма какво да се залъгваме, другите отбори са с много по-висок бюджет и много по-висок опит и в европейски турнири. Така че главно ще се надяваме на това, че сме домакини, макар и без шестия ни играч в публиката. Ще дадем всичко от себе си, това е ясно. Отбора на Балкан се слави с това, че играе винаги до края, никога не се предава. Надявам се това да покажем и ние сега.